Здравейте, хора! Тук що скипнах, защото нещо ми стана на телефона, докато снимах видео. И тук затънахме. И сега не мога да се измъкна. Знам какво да направя. Си построя каменна кирка, за да може да изкопая желязото. И след това ми се чупи брадвата. О! Вот. Добре, ще го изкопая това. Ай, че ми трябваше. Това ще да е подведено. О, не! Аз съм бил гладен. Буквално пред мен има зомби и паяк и вероятно ще ме убият. И скелет! Айде. Айде, служи се да. О, не, много е тъмно, нищо не виждам. Аз бягам. Айде по-бързо, не може ли? Аз съм бил гладен, бе. Добре, се спрем на този остров. И... Айде. Ще направя тук пещ. Какво направих? Добре. Айде. А какво правя, бе? Моля? Опа. Ти защо си там? Не трябва да си там. Сега. Си изпеча айрона. Нещо ще направя две пещи. И не, няма. Ще изхъба камъните. Добре. Айде. Добре. Ми се О, кой ма би, бе? Не, бе. Махти се, бе. Гад мръсна такава. Гад мръсна мазна. Махти се, бе, гад мръсна. Ти по кога се озова тук, бе? Гад мръсна. Гад мръсна! Добре. Малко съм. Какво? Сета. Добре. Слагам и пържолата. А това бъгна ли ми са? Добре. Малко съм. Айде една свинска пържола. What the? Изведнъж стана толкова много тъмно. Чакай си да строя някаква ограда. Те ме бият тези гадове, значи. Уф, боже, толкова път не знам какво, ама джъмпскерна. Ти джъмпскерна. Добре. Сега остава да построя още един етаж. Само че... Пак махаме. Опа. Добре съм се оставил тук. Какво правя, бе?
Какво беше това, бе? Мялкане или беше? Добре. Айде. Почти съм готов. И така става. Ма не мога да си направя легло, това е тъпото. В момента мога така се издигна и просто да се премедна и да изкоча. Абе, що светът така, бе? Делфинчи. То да не дрифти, бе. Така. Там се въртеше така в кръг. Сега, ако имах войца, ще да си наловаха, ама нямам. Добре, но що се маха, което е хубаво и мога да се събера обратно това, което съм го построил. Чакай. Пак не се маха. Мили боже, много съм слаб. Не знам даже и как ще отида при Недъра. Аз сигурно ще ми се чупи. Опа! Сега. Какво? Майнкрафт ми се бъгна. Добре. Този седи като АФК. Това? Не истински човек, как си яд така АФК? Боже, какви глупости говоря. Това малко пая скейка ще е тъпо. Това да го убия ли? Не, те майче биха. Те биха демидж. Аре, да да се стъмни, ще е хубаво. What the... Умирам. Пак ти... Що се включих на карта? Сега ще съжалявам. Или пъти ще съжаляваш. Какво? Умри! Така. Моля? Как му? Добре, вече е ден. И няма толкова много гадости. Не трябваше да идвам на този остров. На 2 сърца съм. Опа. По-бързо нещо да направя. Трябва да ям. Още ли идват? Не. Буквално умрях. Що пак ме спална тука? Чикен джоки. Това е чикен джоки. Какво? Моля! Зомбита през деня. Явно ми... Нищо не виждам. Какво зомбита през деня даже не се запалва? Бах ти газа. Махни се на. Какво? Моля? Пишете в коментарите дали искате още да играя на карта. Опа.